В навечерието на Деня на народните будители Съюзът на писателите организира тържество, посветено на българските просветители и революционери. Писателите избраха днешния ден за тържеството в знак на почит към Архангелова задушница, която тази година е на 1 ноември. По повод празника, академик Антон Дончев беше награден от своите колеги с приз за цялостно творчество. Той сподели пред военния телевизионен канал, че според него българските будители не са забравени, но не трябва да се допуска ерозия на идеалите и добродетелите, които те са защитавали. Защо трябва от време на време да се качваме на един планински връх, да сме по-близо до Бога, да дишаме чист въздух, да надуха вятър? Защо не трябва? Да си причистим душата. Академик Дончев сподели, че според него будителите са държали ключа към други измерения. Погледни в лицата, влезте в един възрожденски музей и ги вижте наредени по стената. Какви мъже, какви жени, каква красота. Те са такива, защото са огряни от вярата, от любовта, която има в тях. Писателите получиха поздравителни адреси от министрите на отбраната и на културата. Ето част от думите, които им написа военният министър Велизар Шаламанов. Приемете моята признателност за таланта и всеотдайността на българските поети и писатели, които устояват на трудните времена и държат високо нивото на българската литература. Министър Шаламанов изрази надежда, че писателите ще продължат да работят все така активно за развитието на българската просвета и култура.